След Холандия и други страни от Европейския съюз призоваха Русия да поеме отговорност за самолетната катастрофа на пътнически самолет с националните малайзийски линии, която стана през 2014 година. На същата позиция са Австралия и Северно-Атлантическия алианс. Международен екип от следователи излезе с заключенията въз основа на анализ на видеозаписи, които потвърждават направените от преди две години заключения. Специалистите установили, че самолетът е паднал от ракета Бук, която била изстреляна от руска противовъздушна бригада в Курск. Самолетът се разби в Южна Украина на около 50 метра в близост до границата с Русия. Загинаха всички 298 души на борда, пътници и екипаж. Външният министър на Холандия Стеф Блок обяви, че правителството ще предприеме необходимите стъпки по задвижването на съдебна процедура. Това ще се окаже дълъг и сложен процес, тъй като е в обсега на международното право, но Холандия и Австралия са решени да търсят държавна отговорност. Генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг също изказа позицията на Алианса, който призовава Русия да поеме отговорност за самолетната катастрофа. На срещата си с Владимир Путин френският президент Емануел Макрон призова Русия към конструктивни действия спрямо разследването. Владимир Путин от своя страна каза, че Русия ще се отнесе към разследването с необходимото внимание. Пълноценно участие в разследване. Но в любом случае, за да отговорим адекватно на заключенията в доклада, излязъл наскоро, трябва да участваме в разследването. Но при всички случаи ще се отнесем с внимание и респект към казаното от експертите. Русия категорично отрича обвиненията, обвинявайки Киев за изстрелването на ракетата. Руският държавен глава припомни, че Киев също трябва да понесе отговорност за инцидента. Тя трябвало да затвори въздушното си пространство заради това, че извършвала военни действия.